Инвестор Медиа Про представя Real Estate Awards – събитие на Имоти.нет.
Благодарим за това наистина докосващо изпълнение на Невена Цонева. Добър вечер, дами и господа! Добре дошли на 10-та юбилейна церемония по награждаването на победителите в Real Estate Awards, наследник на годишните награди на Имоти.нет. Това е единствената национална класация в сектор недвижими имоти, в която жури и потребители оценяват постиженията, коректността и добрата репутация на компании и брокери в сегмента. Тази вечер ще отличим най-успешните за 2024 година. Принципите, в които екипа на Имоти.нет вярва и прилага, са коректност и доверие между всички партньори и участници в пазара на недвижими имоти. Това е в пълен синхрон с мисията на Investor Media Group да създава такива инициативи и да ги подкрепя, които в крайна сметка водят до подобряване на качеството на живота в България. В началото на церемонията нека първо благодарим на нашите партньори. Основен партньор на проекта тази година е FIBank. Конкурсът се реализира и с подкрепата на агенциите за недвижими имоти. Bulgarian Properties, Имоти Премиер, Luximo Finest Estates, Имотен център, BLD и SoftConsult. И така, започваме. За откриващи думи на събитието бих искал да поканя на сцената госпожа Наталия Илиева, член на управителния съвет на Investor Media Group. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги, приятели, партньори! Добре дошли на най-значимото събитие в календара на българския пазар на недвижими имоти – тържествената церемония Real Estate Awards 2025. За мен е огромна чест да ви приветствам от името на Investor Media Group и Имоти.нет, първата платформа за недвижими имоти в България. Днес е специална вечер. Събираме се тук, в тази зала, не само за да отличим най-добрите в сектора, но и за да отпразнуваме 25 години Имоти.нет. Платформа, която не просто следи и отразява имотния пазар, а оформя неговите посоки и стандарти. Създаден през 2000-та година, Имоти.нет е първият специализиран портал за недвижими имоти в България. И до днес той остава единственият в своята категория, изграден с грижа, експертиза и ясна мисия – да бъде еталон за доверие, прозрачност и професионализъм. Тази година честваме и 10 години от началото на проекта Real Estate Business Forums and Awards, инициатива, която се роди с ясна цел – да насърчава добрите практики, да отличава професионализма и да изгражда общност, която да е основана на споделени ценности. Тази мисия е напълно съзвучна с ценностите и визията на Investor Media Group, една от водещите медийни групи в България. Искам да благодаря на екипа на Имоти.нет, на партньорите ни за подкрепата и на всички вас, професионалистите в залата. Пожелавам успех на номинираните. Благодаря ви. Доверието ви ни вдъхновява. Благодаря, госпожо Илиева. И в началото още едно приветствие от домакините. Каня на сцената госпожа Снежана Стойчева, управител на Investor Имоти.нет, инициатор за създаването на този конкурс. За мен е чест и удоволствие за 10-ти път заставам пред вас, за да сложим началото на най-приятната част от целия конкурс – награждаването. Искам първо да благодаря на хубавите думи на Наталия Илиева от управителния съвет на Investor Media Group, да й благодаря и за това, че тя повярва в тази идея и ми помагаше да я надграждаме, така че тя да се случва все по-добре пред вас. Искам да благодаря и на всички, които ни изпратиха поздравителни адреси. Няма да ги изброявам, много са. Благодарна съм им за хубавите думи, които са ни написали, но искам програмата ни да е стегната. Аз имам респект към възрастта, към годините, към годишнините.
И съвсем наскоро видях, че едно българско събитие ще чества 79 години. И си пожелах, нека Real Estate Awards да има такава устойчивост в живота си. Има една мисъл, която, или по-скоро един въпрос, който често си задавам, сигурно и вие се питате същото. Какъв е смисълът да идваме на този свят? Трупаме знания, трупаме информация, опит, обич, доброта. И защо е всичко това? Вероятно, вие имате вашите отговори. Моят отговор, споделям с вас, е за да оставим следа. Следи, ако е възможно. Защото по нашите следи ще вървят след нас по-уверено, по-сигурно, по-успешно, по-бързо, по-лесно. А това е огромна отговорност. Пожеланието ми е, нека бъдем по-отговорни в живота си. Обявявам церемонията за открита. Благодарим ти, Снежи, за тези проникновени и много вдъхновяващи думи. Изминалата година, уважаеми гости, отново беше изключително динамична за бизнеса с недвижими имоти и даде възможност на агенции, брокери и инвеститори в сектора да покажат финансови успехи и развитие. Номинираните в конкурса Real Estate Awards и тази година са динамични, иновативни и успешни, разбира се. А журито, което ги оценява, спокойно можем да определим като авторитетно, независимо и компетентно. Да, ето кои са експертите, които трябваше да изберат от вашите номинации победителите в този конкурс. Антон Петров, главен директор съответствие и член на управителния съвет на ФИБанк. Полина Стойкова, изпълнителен директор и съсобственик на Bulgarian Properties. Георги Симеонов, регионален менеджер за София и Варна на Имоти Премиер. Невена Стоянова, управляващ директор на Luximo Finest Estates. Доцент доктор Маню Муравенов, член на съвета на директорите и изпълнителен директор на Българската фондова борса. Иглика Йорданова, управляващ партньор в Colliers. Александър Бочев, председател на Национално сдружение недвижими имоти. Галина Максимова, управител на Совконсулт. Петя Владикова, член на управителния съвет на Асоциация за развитие на брокерите на имоти. Ясен Друмев, член на управителния съвет на Национално сдружение брокери на имоти. Инженер Любомир Качамаков, заместник-председател на управителния съвет на Камара на строителите в България. Силвия Георгиева, управляващ директор на Проптек България, CSEE Проптек. Димитър Савов, изпълнителен директор на строително-инвестиционната компания BLT. Петър Китанов, управител на Имотен център. Иван Велков, президент на ФИАПЦИ България и председател на управителния съвет на Българската Facility Management Асоциация. Ангел Искрев, творчески директор на рекламна агенция Proof. Георги Линков, съосновател и творчески директор на Студио X. И председателят на журито Снежана Стойчева, управител на Инвестор Имотинет. А сега, след като ви запознахме с членовете на нашето експертно жури, вече е време 10-та церемония Real Estate Awards да започне. Започваме с наградите.
Първата категория е дебют на агенция за недвижими имоти. Тук кандидатстват компании, които са започнали своята дейност през 2023, за да имат време през 2024 година да покажат на какво са способни. А ето и номинираните. Ава Солис. Аплодисменти. Галиано Естейтс. И Ръса Естейтс. За да връчи наградата, сега каня при нас на сцената господин Александър Бочев, председател на Национално сдружение Недвижими имоти. Заповядайте. Добър вечер. Преди да връча тази награда, искам да благодаря на организаторите за поканата. Искам да им благодаря за дългогодишното сътрудничество с Национално сдружение Недвижими имоти. Да им благодаря за прекрасната атмосфера и организация на това толкова важно за бранша събитие. И да кажа колко съм радостен и какво удоволствие за мен да връча именно тази награда, която показва, че в нашия бранш има желание да започват да работят нови колеги, които искат да се усъвършенстват, искат да учат, искат да развиват професионални умения и да създават един качествен продукт. И така, печелившия в тази категория е Галиано Естейтс. Честито! Моля представител на Галиано Естейтс да заповяда на сцената, за да получи своята награда. Според Галиано Естейтс, думата е огледало на ценностите на търсещите имот и затова техните усилия са да открият дома, който ще направи клиентите им щастливи. Честито за това отличие. Заповядайте. Здравейте на всички! Аз искам да благодаря от името на Галиано Естейтс и целия ни екип на организаторите за възможността да сме част от това събитие и също така на журито за оценката. И това е мотивация за нас да продължаваме да работим за добрата репутация на нашата агенция. Благодаря. Успех и честито! Следващата категория, водещ елемент, е оценяването на финансовите резултати на агенциите спрямо предходната им година. Ето кои са компаниите, номинирани в категорията динамично развиваща се агенция за недвижими имоти. Loyal Advisors. Аплодисменти. Имотека. Анибо недвижими имоти. За да връчи наградата, каня сега при нас на сцената господин Антон Петров, главен директор съответствие и член на управителния съвет на ФИБанк, който да обяви победителя в категорията и да връчи, разбира се, наградата. Здравейте! Уважаеми гости, колеги, приятели, за мен бе чест и удоволствие да бъда член на журито на тези уникални за страната ни награди. Ние в ФИБанк винаги се стремим да поощряваме най-иновативните и адаптивни фирми в всяка сфера. Особено ценим тези от тях, които постоянно усъвършенстват резултатите си и се стремат към перфектност. Като част от управленският екип на Първа инвестиционна банка, още повече, че в моят ресор са оценителите на активи на институцията, имам привилегията да наблюдавам отблизо развитието на сектора на недвижимите имоти в страната. Предстои да отличим най-динамично развиващата се агенция на недвижими имоти. Тя е пример за това как с много труд, креативност и ангажимент към клиентите си се постига бърз и най-вече устойчив растеж. Нека всички ние да почерпим вдъхновение
обединени от екипа им и да работим заедно за едно още по-добро бъдеще на пазара на недвижими имоти в страната. И печелившите в категорията са Имотека. Честито! Заповядайте. За Имотека изминалата година е изключително успешна не само в финансово отношение, но и в инвестирането в иновации и в присъединяването към глобалната мрежа на IQI с 50 000 професионалисти от цял свят. Имате думата. Не очаквах. Промяната е единственото нещо, за което винаги трябва да сме готови, защото реката никога не тече в едно корито по същия начин и със същата агресия. Обичаме дълбоки води и обичаме предизвикателства, за да ги преодоляваме. Пожелавам на всеки, във всеки момент да се самопредизвиква и да увлича хора след себе си, за да има растеж, развитие и динамика. Приятна вечер и хубаво събитие! Благодаря. Честито и успех! Добра маркетингова стратегия, атрактивна визия, богат набор от комуникационни канали. Това е задължителното условие за успешното представяне на един недвижим имот, знаете прекалено добре и самите вие. А ето и кои са номинираните в категория реклама на имот. 3-стаен апартамент в затворен комплекс Soul Home на К5 имоти. Мезонет в квартал Лозенец на J&J Corporation. Жилищна сграда Sona Home на Arco Real Estate. И сега моля да посрещнем господин Ангел Искрев, творчески директор на рекламна агенция Proof. Той ще ни каже кой е победителят в тази категория. Първо да благодаря на организаторите на събитието за поканата, тъй като аз съм доста периферен на индустрията. Когато приемаш да си жури, приемаш отговорност, но и същевременно, когато излизаш от журирането, трябва да станеш по-добър професионалист. Аз научих доста неща, журирайки, така че благодаря. Също така честит път към еврото. Вие отдавна като индустрия сте го приели под формата на квадратни метри и цена. Много се надявам в тази индустрия да видим все по-изненадващи решения комуникационни, които да са автентични на средата, защото потребителите имат нужда и също така си търся имот в Оборище, ако ми предлагате, ще е много добре. Благодаря. Дръмрол. Победител Мезонет в квартал Лозенец, J&J Corporation. Честито, заповядайте. Каня на сцената сега представител на J&J Corporation. J&J Corporation залага на добре подготвен, коректен и мотивиран екип, което се забелязва и в начина им на предлагане на недвижими имоти. Добър вечер на всички. Много благодаря за тази награда, както от мое име, така и от името на моят брат и съдружник Ники Джанев. Винаги сме се старали да предлагаме качествена услуга и рекламата ни да е на добро ниво, обявите ни да са с професионални снимки, с пълно описание и въобще да представим имотите по възможно най-добрия начин. Нашата агенция е и първата, която масово въведе 3D виртуалните разходки, правим и презентационни видеа, не защото искаме сме инфлуенсъри, имаше и такива коментари, а защото искаме да представяме имота по възможно най-добрия начин и да стигнем до възможно най-много хора. Това ни е работата. И като си говорим за обяви и реклама, искам да кажа, че J&J Corporation никога не е имала обяви само за частни лица и никога няма и да има.
Защото във всеки един от вас, колеги, виждаме партньор, с който ще се радваме да направим съвместна сделка. Благодаря ви. За поредна година Български съвет за устойчиво развитие, част от Световния съвет за зелено строителство, е институционален партньор на церемонията Real Estate Awards. Каня сега при нас на сцената Константина Алтимирска, член на управителния съвет на Българския съвет за устойчиво развитие, която ще връчи специалната награда за зелена сграда. Заповядайте. Добър вечер, за мен е чест да бъда тук. Поздравления към Имотинет за това, че вече десетилетие събират на едно място най-значимите постижения в сферата на недвижимите имоти. От името на Българския съвет за устойчиво развитие и неговия председател госпожа Адина Уелш, благодаря за възможността отново да връчим специалната награда Зелена жилищна сграда на годината. Тази награда има за цел да насърчи жилищния сектор по пътя на зелената трансформация. Отличеният проект отговаря на изискванията за устойчива градска среда. Той интегрира възобновяеми енергийни източници, ефективно управление на дъждовните води, висока енергийна ефективност и нисък въглероден отпечатък. Също така проектът в момента е в процес на сертифициране по една от водещите международни системи за устойчиво строителство, която валидира прилагането на тези добри практики. Поздравления за целия екип, който стои зад този проект и за всички, които допринасят за по-зелено и отговорно строителство. Носител на наградата Зелена жилищна сграда на годината е комплекс Гардън на Домекс. Честито! Заповядайте! Очакваме сега на сцената при нас да се качи представител на Домекс, за да получи своята награда. Честито! Трогнат съм от наградата. Искам да благодаря на организаторите за това невероятно позитивно и красиво събитие. Поздравления, че толкова години вече създават положителен облик на бранша, от което имаме невероятна необходимост. И благодаря на журито и оценителите за това, че са оценили наистина усилията, които сме положили и сме създали този наистина невероятен комплекс. Успех! Следващата категория оценява технологичните решения в сферата на PropTech. Ето и кои са номинираните в тази категория. Presis, аплодисменти. DevScale и PropTes. За да връчи наградата в тази категория, каня сега при нас на сцената госпожа Силвия Георгиева, управляващ директор на PropTech България CSEE PropTech, която да обяви победителя и да връчи и наградата на най-добрия. Шеста поредна година партнираме с PropTech България, CSEE PropTech, партнира с Investor Media Group и Имотинет. До сега снежи, винаги съм изразявала своето възхищение от Investor Media Group и от Имотинет за вашата иновативност.
Но тази година бих искала да подчертая една друга ваша характеристика, която е изключително впечатляваща, и това е постоянството и стремеж към непрекъснато развитие. След всяка церемония аз наистина се чудя къде по-нагоре можете да отидете, и всяка церемония ме убеждавате, че може и още по-нагоре, още по-красиво, още по-сплотяващо тази индустрия и още по-вдъхновяващо. Благодаря, че сме партньори и се надявам да си партнираме от тук нататък за развитието и на технологичната част от този сектор. Така, сега да видим кой е печелившият, кой е победителят. PropTest. Честито, заповядайте. Дигиталното решение на PropTest, което печелят тази категория, е за денонощен мониторинг на вътрешния микроклимат в сгради, качество на въздуха на закрито, осветеност, шум, риск от разпространение на вируси, измерване на радон. Здравейте и честито! Добър вечер! Много благодаря за оказаната чест и предвид вълнението, подготвил съм няколко думи, които смятам за важни и искам да ви кажа. Чест е за нас в PropTest да получим това признание именно в юбилейната година на Имоти.net. Година посветена на доверието, визията и бъдещето. Благодарим на партньорите за подкрепата и на Имоти.net за вдъхновението и за сцената, на която днес можем да споделим тази визия. Благодарим и на журито за тази висока оценка, която приемаме не като крайна спирка, а като поредната стъпка в правилната посока. Тази награда е признание за усилията ни да поставим здравето, комфорта и качеството на живот в сърцето на технологиите. В PropTest вярваме, че истинската иновация започва тогава, когато поставим човека в центъра. Не квадратите, не фасадите, а живота вътре в сградата. Днес получаваме награда за технология, но всъщност това е награда за една мечта. За бъдеще, в което сградите не просто ни приютяват, а ни подкрепят. Искам да се обърна към всички вас тази вечер, хората, които движат сектора напред. Нека не спираме да мечтаем за сгради, които дишат с нас, за технологии, които ни чуват, за среда, в която иновацията служи не на пазара, а на хората. PropTest се роди от такава мечта, че здравословната среда е не лукс, а право, че качеството на въздуха е също толкова важно, колкото и квадратурата. И че най-ценната инвестиция винаги остава тази в човешкото благополучие. Мечтите имат нужда от смелост, а днес с тази награда вие ни показахте, че си струва. Продължавайте да мечтаете, бъдете смели. Благодаря ви. Благодаря ви. Респект. От 6 години партньор на Real Estate Awards е PropTech България. Тази година те са определили една специална награда отново за технологично решение, но такова без аналог в България. А за да връчи тази специална награда каня при нас на сцената господин Митко Цонев от Вълкрея Хаус. Той ще обяви победителя и ще връчи специалния приз. Заповядайте. Добър вечер. За мен е изключително удоволствие да връча тази награда на една компания, която е разработила едно изключително решение. Бих искал да поканя на сцената DevScale за тяхното решение HostiForm. Очакваме на сцената представителят на DevScale, за да получи своята награда. Аплодисменти. Добър вечер на всички. Благодаря за оценката, благодаря на журито и специалната награда. Когато колегата взе предната, се успокоих, че няма да трябва да излизам и да говоря, но сега ме изненадах. В DevScale се стремим към иновации. Нашата разработка е именно такава. Тя позволява автоматизация на много от процесите в управлението на имоти за краткосрочно отдаване. Днес добавихме и някои функционалности, свързани с използването на изкуствен интелект, така че смятам, че този сектор на имотите, управлението, продажбата е изключително интересен
именно за такъв тип технологии, които могат да автоматизират, да управляват процеси и да помагат на хора като мен да не се притесняват, като излизат да си говорят с вас. Благодаря ви за оценката и приятна вечер на всички. Благодаря. Успех! Категорията, която по традиция привлича най-много кандидати всяка година, е за най-добър сайт на фирма за недвижими имоти. Кандидатите и този път са представили оригинални български проекти, които показват високо ниво в работата на дизайнери и на програмисти. Да чуем и номинираните в категория сайт на агенция за недвижими имоти. Това са Чубанов БГ, аплодисменти, Имотикомфорт.com и Авасолис.com. А кой печели, ще научим от Крис Поповски, изпълнителен директор на Студио X. Благодарим за възможността да сме тук за поредна година. Като разработчици на уеб-базирани платформи работим и познаваме бранша добре. Да видим. avasolis.com. Честито, заповядайте при нас. Авасолис е млада агенция, която успешно представя в своя уебсайт имоти с висока стойност за хора с стратегия за капитала си. Аплодисменти. Здравейте! Ще започна така. Първо искам да благодаря на организаторите за това, че ние сме тук. Те са единствените, които обединяват нашия бранш. И това е много значимо, защото бранша по този начин се развива и всяка година виждаме все нови и нови лица. Искам да благодаря на уважаемото жури. Благодаря за тяхната оценка. Не само защото е признание, а защото отразява моя път. Авасолис е млада компания и това всъщност е второто ми участие. Като първото участие беше отговор не. Но не просто не, а аргументиран отговор. И обратната връзка, колеги, е много важна. Искам да го знаете абсолютно всички. Не само за огледи, не само за контакт с клиенти. Обратната връзка е нещо, което развива и гради. Така че това е моя път. Сега основата съм я сложила и очаквам да присъединя правилните хора в агенцията с ценности, с мисия, с призвание. Благодаря ви. Успех! Оставаме на същата тема с една специална категория. Образувахме я, тъй като получихме твърде много кандидатури за интернет сайт на конкретен имот. На вашето внимание представяме номинираните в категория сайт на конкретен недвижим имот. Това са Twin Tower BG, Real Garden BG и Gravity Homes BG. Каня на сцената госпожа Невена Гаджева, маркетинг директор на BLD. Тя ще обяви и победителя тук. Аплодисменти. Аз мислих, че трябва да си подготвяш реплики, ако те награждават, но всъщност и аз се вълнувам. От името на изпълнителния директор Димитър Савов благодарим за възможността и искам да кажа, че BLD, освен че се развива и дава и позитивни оценки за други, които се развиват по този начин. BLD не взима наградата, но оценяваме и поздравяваме Twin Tower BG. Честито, заповядайте при нас. Twin Tower BG е модерен уебсайт, който представя жилищен проект от ново поколение. Добър вечер на всички. Така, доста се вълнувам.
Ние всъщност сме разработчиците на сайта и всъщност тази награда за нас е много ценна, тъй като ние от доста години правим неща, което е за вашия бранш. И това е една оценка от хора професионалисти към нас, което значи, че ние може правилно правим това, което правим към крайните потребители, за което ви благодаря много и приятна вечер. Успех! И тук прекъсваме церемонията. Но само за малко. За да се насладим на още едно от изпълненията на Невена Цонева. Приятно слушане. Крещят в нас и се борят в мрака. Губиш част от теб, един живот не стига. Край или начало. Днес сме тук, а утре някой си отива. Но обичам те завинаги. Жива сила в нас гърми, тя изгаря сърцата. Живот се нарича и въздух ни държи чак до края на дните. Жива сила в нас гори, тя събира сърцата ни. И любов се нарича и без път и без дом тя лекува душите. Казват, нужно е време да зараснат пак раните, но нима се погреба топлина и зов на огнище старо. Но ще върнем ли дните, щом се храним от спомени? Силни ще са душите ни, щом обичаме и следим сърцата. Губиш част от теб, един живот не стига. Край или начало. Днес сме тук, а утре някой си отива. Но обичам те завинаги. Жива сила в нас гърми, тя изгаря сърцата ни. И живот се нарича и въздух ни държи чак до края на дните. Жива сила в нас гори, тя събира сърцата ни. И любов се нарича и без път и без дом тя лекува душите. Жива сила. Поредно наистина прекрасно изпълнение на Невена Цонева и съвсем заслужени аплодисменти. И така, продължаваме отново с наградите. Предстои ни сега да разберем кой е победителят в още една категория с доста сериозна конкуренция между кандидатите. Номинираните в категорията брокер на недвижими имоти на годината са експерти, които са пример за своите колеги. Не само със своя професионализъм, но и с високите финансови резултати, които постигат. Микаел Жебрел от MG Real Estate. Димитър Генов от Имотека. И Иван Василев от Капитал Естейт. А кой печели? Ще разберем от Петя Владикова, член на управителния съвет на Асоциация за развитие на брокерите на имоти. Заповядайте.
Добър вечер на всички. Благодаря първо за поканата да журирам на този конкурс на Real Estate Awards. Малко съм притеснена, предполагам ми личи, за което се извинявам предварително. За мен е удоволствие да връча точно тази награда за брокер на годината. В нашия бранш няма лесен път. Успехът, това не е просто една случайност. То изисква постоянство, изисква честност, изисква почтенност и доверие от клиентите. Изграждане на такова. Днес ще наградим точно такъв професионалист, който е не само партньор в сделката, той е и по някой път, разбира се, и психотерапевт. Той не само изгражда доверие с клиентите си, но съответно работи лоялно с всички колеги. Той е Димитър Генов, Имотека. Очакваме на сцената господин Генов от Имотека. Най-успешният консултант в компанията, който всяка година подобрява значително постиженията си от предходната. Умее да поддържа изключителна репутация и комуникация с професионалистите в сектора в цялата страна. Честито! Каква е тайната на успеха? Благодаря ви, колеги. Благодаря за всички, които са гласували за мен. Благодаря на екипа, с който работя. Наистина съм трогнат. Виждам усмихнати лица. Виждам много бъдещи сделки. Нека да го направим, докато пазара е на върха на вълната. Благодаря ви. Още много успехи! Сега при нас на сцената да заповядам, моля, господин Венцислав Златков, регионален мениджър Имотинет, за да ни съобщи на кого порталът за недвижими имоти ще връчи своята първа специална награда тази година. Венци. Добър вечер. Много ми е приятно да видя тази зала пълна с толкова хора, много от които вече освен партньори мога да нарека и приятели. Да благодаря ви, че сте тук. Иначе не случайно избрахме точно тази зала, залата на военния клуб за провеждане на тази специална за нас церемония. Една от най-забележителните емблематични, може би, сгради на София. Тази година, много от вас знаят, една от темите на Real Estate бизнес форумите, които провеждаме, е именно архитектурното наследство и грижата за него. Защото, в крайна сметка, всички ние искаме да живеем красиво. И в домовете си, и на обществени места, и в заобикалящата ни градска действителност. За съжаление обаче, много от така най-бляскавите сгради от близкото минало и по-далечно паметници на културата са далеч от най-добрия си вид. И безмълвно очакват съдбата си, ако мога така да кажа, която рядко е добра. Не малко такива примери има за загубени сгради. Когато миналата година бе осъществена сделка, бе продадена една от най-коментираните къщи в София и безспорно сграда с архитектурни качества, не за да бъде разрушена и заменена от поредната бездушна сграда, извинявам се, от стъкло и стомана, за да бъде възстановена в целия си блясък, всички си казахме браво. Щом тази сграда може да бъде спасена, значи има надежда и за други. И затова ние, екипа на Имотинет, решихме да отличим със специална награда за сделка на годината, сделка с обществена значимост, сделката за къщата с ягодите, осъществена от Галина Грудова и Евелина Костакиева от Unique Estates. Заповядайте.
че и двете дами са носител на брокер на годината на отделни издания от конкурса. Очакваме и вашите думи. Колеги, благодаря на организаторите, благодаря на всички, които са в залата. Наистина, аз влизайки тук, всеки път влизайки в такава сграда, нещо в мен се вълнува, както и в момента. Сделката наистина е емблематична не само с обема си, а с смисъла, който носи за себе си. Това е нещо, което ние колегите винаги ще помним. Зад нея стои естествено огромен труд, стои огромен професионализъм. Целият екип на Unique Estates търпеливо, стъпка по стъпка придвижи нещата. Успехът не идва лесно, но има огромен смисъл и за мен е чест, че съм част от цялото това нещо. Естествено. Благодарим ви. Дано има повече такива сделки. Сега е вече време да разберем и кои са отличените от потребителите – агенция, брокер и уебсайт. Каня на сцената при нас доцент доктор Маню Муравенов, член на съвета на директорите и изпълнителен директор на Българска фондова борса, за да обяви избора на потребителите в категория сайт на агенция за недвижими имоти. Господин Муравенов. Добър вечер на всички. За мен е, разбира се, изключително удоволствие и чест да бъда на това юбилейно издание на най-значимото събитие за агенции и брокери на недвижими имоти в България и за пореден път да бъда част от журито. Ние живеем в един изключително динамичен свят, особено последните 10 години, изпълнен с всякакви събития, с кризи, с търговски войни, дигане на мета, много динамичен пазар на недвижими имоти, развитие на изкуствен интелект, влизане на България в еврозоната. Поне сделките с недвижими имоти от до година ще се изповядват в валутата, в която се договарят от толкова много години. Но в тази среда, която описах, все повече потребителите имат значение. Все повече социални мрежи, медии имат огромно значение за всеки един бизнес. И затова за мен е изключителна чест и удоволствие да споделя с вас победителя в тази категория. Аз мисля, че той е емблематичен, защото в такава среда трябва да бъдеш гъвкав, трябва да бъдеш адаптивен, но трябва не само да оцеляваш и да се развиваш. Сайта на агенцията, който печели днес, е всъщност сайт на една от агенциите, които задават от много години стандартите в нашата държава в областта на недвижимите имоти и, разбира се, и сайт. Адрес БГ. Очакваме на сцената сега представител на Адрес недвижими имоти. Повече от 30% от гласувалите потребители са посочили като свой фаворит именно Адрес БГ. Поздравления! Аз първо искам да поздравя организаторите за избора на тази локация. Невероятно е и наистина придава стойност на десетилетието, което е изминало назад във времето Имотинет и наградите, които раздава, за да може да е грандиозно, невероятно и такова, каквото заслужава да е нашия бизнес. Аз искам да благодаря за тази награда и тя е най-голямата отговорност, която можем да поемем, защото освен да ни мотивира, тя трябва и да дисциплинира през следващата година да променим сайта си, така че той да стане още по-добър за нашите потребители и да дава изключителна стойност както на купувачите, така и на продавачите.
Нашия сайт не е с най-красивите снимки, не е с най-перфектните описания, но наистина дава изключително голяма възможност на клиента да срещне своята сделка. И тук е мястото да кажа, че ние сме отворени да споделяте на нашия сайт вашите оферти, така че всеки един от вас, който иска офертите му да бъдат на най-големия корпоративен сайт Адрес.bg, може да се свърже с нас и да направим това за вас. И да печелим повече купувачи заедно и да имаме повече съвместни сделки. Благодаря и прекрасна вечер на всички. Честито и успех! Следващата категория е брокер на недвижими имоти. Той беше определен след като потребителите на платформата Имоти.нет гласуваха за своя фаворит. А кой печели, ще разберем от господин Ясен Друмев, член на управителния съвет на Национално сдружение Брокери на имоти. Заповядайте. Добър вечер, колеги. Чуваме ли се? Чувам се добре. Може би малко ме познават тук в залата, но за мен брокер на годината е избран от потребителите не за друга ми, защото потребителите де-факто, те ни плащат нашия хляб, нали така? И ако нямаме потребители, които да потребяват нашата професия, нас няма да ни изберат. Така че Примо плюс. Момчил Кръстев. Заповядайте, честито. Момчил Кръстев е от хората... Да. Идва. Момчил Кръстев е от хората, които успяват да вдъхновяват колегите си да печелят много доволни клиенти. Той е избор на потребителите, но и сред 10-те номинирани в директно допитване до сектора. Аплодисменти! Нали, най-важното е да получиш благодаря от един потребител. Не парите. Благодаря. Поканата пишеше, че е Black Tie Event. Не знаех, че е Black Humor Event. За бъдеще, вече като знам колко е добър хумора на Имоти.нет, ще си качвам по-често обявите там. Шегата на страна, искам да благодаря първо на Примо Плюс недвижими имоти, на Щелян и Георги, нашия екип, на всички в залата, на екипа на Имоти.нет, за това, че всеки от нас, без значение дали гласно или негласно, е част от този прогрес, утвърждаване, развитие на имиджа на професионалистите, на агенциите, на целия бранш. Защото ако се замислим за промяната за последните 10 години в това как се развиваме като професионалисти, колко в позитивна посока се промени целия бранш, разликата е невероятна, така че наистина много благодаря за признанието. Лека вечер. Честито! Оценката на потребителите винаги е от ключово значение за всяка компания. Време е да разберем и какъв е изборът на потребителите за агенция за недвижими имоти. За целта каня при нас на сцената госпожа Невена Стоянова, управляващ директор на Luximo Finest Estates, за да обяви изборът на потребителите в тази наистина също много важна категория. Добър вечер на всички! Поздравления за организаторите за тази красива вечер и за това, че всяка година дават все повече смисъл на нашата професия, все повече съдържание и все повече стойност на това да носиме с гордост професията брокер. И тези малките, когато дойде техния ред и когато предадем щафетата на тях, да бъдат наистина със самочувствие. А за да бъдем добри брокери, ние може да го случим единствено като подобряваме потребителското изживяване. Затова за мен наградата на клиентите е най-голямата награда, която може да съществува. И така, няколко пъти си смених речта, защото наистина искам да кажа много по тази тема. Няма реклама, няма сайт, няма лъскав офис, няма пиар, няма алгоритъм и каквато и да е стратегия, която да бъде по-силна от един доволен клиент
и съм много щастлива, че все повече агенции работиме в тази посока. Вчера, малко преди да подготвя речта си, детето чудо на българския real estate Гергана Цанкова даде едно интервю и аз си откраднах един абзац от него и ще си позволя да ви го прочета тук, но мисля, че той най-така добре изразява какъв е смисъла на клиентското изживяване и колко може ние да бъдем полезни на нашите потребители. В интервюто я попитаха коя сделка никога няма да забрави и защо. Гергана отговаря: има една сделка, която ще остане в сърцето ми завинаги. Не беше скъпа, не беше престижна, нямаше шумен маркетинг и голям комисион. Беше стара къща в едно малко село до сръбската граница. 45 км в посока през планини, завои и прехолясали пътища. Всички се чудеха, включително и аз, защо я поемам, защо потъвам по 2 часа за оглед за сделка, която почти няма да донесе нищо финансово, нито на мен, нито на фирмата. Но не всичко се измерва в проценти. Вилата беше построена от ръцете на господин Христо и съпругата му. Изключителни хора. Камък по камък, дърво по дърво, истински дом. Знаех, че ще я продават, защото не могат вече да се грижат за нея, а децата им нямали никакъв интерес. Или поне това беше обяснението. Истината научих чак на нотариалната сделка. Тогава разбрах, че средствата за продажба ще отидат за сърдечна операция на господин Христо. Че тази сделка не беше просто сделка, беше последната надежда. Плаках истински, защото не подозирах. А вътрешно нещо ми е казало през цялото време: направи го това, довърши го, поеми тези клиенти. 2 седмици по-късно получих СМС. Кратък, ясен, разтърсващ. Благодарение на теб аз продължавам да живея. И в този момент разбрах, това е причината да правим това, което правим. Не заради квадратурата, не заради подписа, а заради онези мигове, в които осъзнаваш, че си бил нужен и че си променил нечия съдба, че си бил точният човек в точното време, с точното сърце. Искам да поздравя агенцията на годината, награда на победителите, която е била в точното време и с точното сърце. И агенция на годината на потребителите е Ера недвижими имоти. Честито, заповядайте. Очакваме сега на сцената представител на Ера Real Estate. Ера Real Estate е с 50 години глобално присъствие и 15 години опит в България. Над 40 офиса в страната и над 300 добре обучени и професионално подготвени консултанти. И наистина пожелаваме винаги да са на точното място в точното време. Аплодисменти! Добър вечер, уважаеми дами и господа, скъпи колеги. Чувствам се малко странно, тъй като обикновено ние с Антон връчваме награди и много се вълнувам. Първо искам специално да поздравя за този юбилей Имоти.нет и по-специално Снежина Стойчева, тъй като нейното отношение към нас, към бранша, това, че за всички тези години тя успя да ме въвлече в тази кауза, годишните награди на Имоти.нет и сега с новото си име, но предпочитам да използвам български. Успя да ме въвлече и да ме накара да се възхитя всеки път
на нови неща, които се случват, които са осветени от прожекторите на Имоти.нет. И всички тези празници да тържествуваме това, което правим. Благодаря, Снежи, благодаря Имоти.нет за всички тези близо 30 години, в които аз лично съм в бизнеса с недвижими имоти. Наистина е голямо удоволствие моята компания, нашата компания с Антон, която вече почти 20 години ние развиваме, да получи тази престижна награда. Благодаря ви. Поздравления. Тази награда е истинска изненада, поне лично за мен. Благодаря и аз от все сърце. Най-вече на Снежа и на Имоти.нет. Те празнуват 25 годишен юбилей и тези награди са вече 10-та поредна година и събират на едно място всички нас, обединяват ни и ни карат да сме заедно, обединени около ценностите. Знаете, че в годините е все по-трудно ние да отстояваме себе си, да стоим здраво стъпили на земята и да вярваме в това, което правим. Благодарим ви, Имоти.нет, благодарим ви, колеги. За мен е чест. Благодаря. Успех. Благодаря ви. Успех. И сега следва една от най-важните категории. Брокер на недвижими имоти, но наградата на сектора. Тази награда беше създадена миналата година с основна цел да отрази мнението на бранша за неговите най-активни участници, брокерите. За да разберем кой печели тази година, моля на сцената да заповяда госпожа Надя Антова. Тя е първият носител на тази награда миналата година. Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, за мен е изключителна чест да връча тази награда, защото всички знаем как търсим одобрението на клиентите, но тогава, когато получим едно добро отношение, един добър професионализъм от колегите в една сделка, всички знаем, че сделката минава много по-лесно. Така че за мен е изключително удоволствие да връча тази награда. Направено е допитване до колегията, отличени са над 270 брокера, което говори една добра оценка за нарастващия професионализъм в бранша. И в крайна сметка от отличените брокери наградата имам удоволствието да връча на един изключителен професионалист в бранша и колега. Това е Спаска Шарланджиева, Велдикс. Очакваме на сцената госпожа Шарланджиева. Според Спаска Шарланджиева, професията брокер на недвижими имоти изисква не само знания, но и търпение, креативност и умението да разбираш хората. Честит! Добър вечер на всички. Вълнувам се и благодаря за тази награда. За мен това е огромна чест. През всичките тези години на усилия и труд, които съм полагала, водещо за мен е било да бъда партньор доверен не само за нашите клиенти, но и за всички колеги, с които сме работили през всички тези години. Вярвам, че ако искаме да ни уважават клиентите, трябва и ние да се уважаваме в бранша. Агенция Велдикс споделя всичките си оферти с колеги и смятам, че това е устойчивата формула за успех в нашия бизнес.
Благодаря за поканата, за честта да бъда на тази сцена и за прекрасната организация на Снежи, Имоти.нет и целият екип. Много успехи и занапред пожелавам и приятна вечер на всички. Честито! Честито! Успех! Здраве и успехи на вас! И сега следва още една специална награда, но каква е тя? Ще разберем от Снежи. Аплодисменти отново за госпожа Стойчева. Управител на Имоти.нет. – 25 години Имоти.нет, наградата ще бъде свързана с това. И тя ще бъде за една компания, която 25 години нито за един ден не изостави Имоти.нет. Това е компания, която мога да определя като приятел, не само като партньор, не само като клиент, който публикува обяви в Имоти.нет. Така че каня на сцената Явлена, естествено Явлена, Страхил Иванов и Изабела Клисарска. На сцената да заповяда при нас представителят. Не спорете помежду си, единият да дойде. Добър вечер, колеги. Много съм развълнувана да съм тук. Наистина не очаквахме, че тази вечер ще бъдем отличени, тъй като обикновено ние връчваме или оценяваме. Благодаря на Снежана, благодаря на целия екип на Имоти.нет за това, което са направили през последните 25 години, за това, че през последните 10 години неотлъчно оценяват най-доброто, което произвеждаме като бранш и дават посока на новите, които навлизат. Изключително е важно всички ние да си даваме сметка, че само с развитие и с иновации нещата ще могат да продължат напред по правилния начин. Както видяхме и преди мъничко, всъщност всяка минута, която ние влагаме в работа, е минута, която лишаваме семействата си от нашето присъствие. И е много важно тези минути да бъдат качествени и да бъдат в посока на развитие на нашия бизнес към по-добро. Така че хубава вечер на всички, поздравления на всички, които спечелиха призове и отново благодарим за признанието. И така, стигаме до въпроса: кой е имота на годината? Става въпрос за жилищна сграда, която е завършена през миналата година, а ето и номинираните. Комплекс Гарден, сграда Флора, Контракт Резиденс. И за да разберем победителят в тази категория и за да връчи, разбира се, наградата, каня при нас на сцената инженер Любомир Качамаков, заместник-председател на управителния съвет на Камарата на строителите в България. Здравейте! Добър вечер, уважаеми дами и господа, уважаема госпожо Стойчева. Позволете ми преди всичко да изкажа от името на Камарата на строителите и Вестник Строител нашите най-искрени поздрави към вас и вашия екип по повод двата юбилея, които празнувате днес. Пожелаваме ви още много успехи. За мен е удоволствие за поредна година да бъда в журито, което оценява отличилите се и да имам възможността да връча наградата в категория имот на годината. А тя отива при Комплекс Гарден Домекс. Заповядайте при нас. Комплекс Гарден е част от мащабния проект Зеления квартал на Домекс, квартал Кръстова вада. В изграждането на Зеления квартал е спазен основният принцип на инвеститора да създава среда на живот, която осигурява здраве и хармония на живеещите в него. Честито, заповядайте.
още един път. Изненадан съм наистина, но благодаря и на журито за оценката, за това, че наистина Зеления квартал и в случая комплекс Гардън наистина го правим и сме го направили така, че да служи като пример как може и как трябва да се строи в София. И се надявам наистина примера да се следва, за което всъщност има вече много такива позитивни примери. Благодаря. Честито отново. И тази година по традиция сме подготвили награда за един от присъстващите в залата. Той ще бъде определен чрез жребии. Каня на сцената отново при нас Венцислав Златков, за да изтегли печелившия. Много скромно пляскане. Моля да си извадите номерцата. Аз докато ги разбъркам, ще кажа каква е наградата всъщност. Не знам дали сте планували вече лятната си почивка, но това, което е комплимент от нас, са 3 дни на къмпинг градина. Наистина прекрасно място на българското Черноморие, така че да видим кой ще почива там тази година. Лявото или дясното? 004. Погледнете номерата. Има ли 004? Заповядайте. Браво. Честито. Заповядайте и честито. Да. Верния номер не лъжи. Приятни почивни дни там. Да. Лято и море. Така, остават още 3 награди, но преди да ги раздадем, още веднъж Невена Цонева и нейното красиво изпълнение. Аплодисменти.
По сценарий остават още 3 награди, така и обещах. Но понеже това е 10-то юбилейно издание, има още една изненада. Каква е тя? Ще разберем от госпожа Наталия Илиева, член на управителния съвет на Investor Media Group. Аплодисменти! Колеги, от Имотинет ще ви помоля да скачите на сцената, целият екип. Аплодисменти! Снежи, заповядайте. Всички моля. Целият екип, заповядайте. Така и трябва. Да, всички споделят, че са изненадани. Венци? Имаме мъж. Аха! От някъде се чу Венци. Венци не знае за изненадата. Ето го. Очакваме го на сцената, по-бързичко. Да. Хайде. Имаме 3 награди още да даваме. Кои са агенциите на годината, ще разберем само след минути. Колеги, страхотни сте. Аплодисменти. Първо бих искала да се обърна към Снежи. Снежи, толкова години ти връчваш заслужени награди. Сега е наш ред да връчим на теб статуетка. За всичко, което си, за всичко, което направихте с Имотинет. От името на Investor Media Group за мен е чест да ти връчим тази награда. Благодарим ти за визията, за смелостта, за вдъхновението и за голямото ти сърце, с което водиш този проект толкова много години. От целия екип на Investor Media Group ти благодарим. Благодаря. Няма да ви чета какво пише тук, но пишат хубави неща, не само за мен, за целия екип. Много благодаря. Благодаря за доверието, за това, че го направихте. Сега бих искала да връча по един специален плакет и за останалите колеги, за останалите членове на екипа на Имотинет. Венцислав Златков, регионален менеджер за София. С благодарност и признание връчвам този плакет на Венцислав Златков. Жасмина Костадинова. Теодора Калчева. Светлана Петрова. Ивелина Петрова. Благодаря ви, колеги, от името на всички, на целия екип на Investor Media Group. Благодаря. Аплодисменти! Честито! Това са хората, които създадоха тази система. Отивайте си. И така, последните 3 категории. Кои са агенциите на годината? Започваме с категория малък бизнес, а номинираните са MG Real Estate, Loyal Advisors, Capital Estate. Това са малки или семейни фирми с до 5 брокери в екипа. За връчване на наградата каня при нас господин Петър Китанов, управител на Имотен център. Заповядайте. Добър вечер, уважаеми колеги. Благодаря на първо място за поканата. Радвам се, че точно на мен се падна честта точно тази номинация да награда. Да не забравяме, че всички големи бизнеси са започнали от малки, така че с удоволствие обявявам Loyal Advisors.
Очакваме представителят на агенция Loyal Advisors, който да получи своята награда. Loyal Advisors е малка агенция от Варна, която още с избора си на петел за лого на компанията обещават да будят доверие, надеждност и партньорство. Поздравления! Добър вечер на всички! Да започнеш бизнес от нула е изключително трудно, особено в нов град, в условията на различен пазар, където не познаваш никого и никой не познава теб. Затова и неведнъж във времето сме имали своите съмнения. Дали се справяме добре, дали даваме достатъчно. Затова и тази награда е изключително ценна за нас, тъй като тя ни дава отговорите, от които се нуждаем, за да продължим по-мотивирани и вдъхновени от тук нататък. Тази награда ни дава да разберем, че за времето, което нашия семейен бизнес съществува, всъщност сме свършили много. Че в лицето ни нашите клиенти виждат лоялния съветник в сферата на недвижимите имоти, а колегите ни своя надежден и коректен партньор. Това ни дава увереност, че се движим в правилната посока и вяра, че най-доброто за нас тепърва предстои. Благодарим. На мен се пада честта да благодаря на организаторите на първо място за това прекрасно събитие, на журито, което ни избра. Благодарим наистина. И най-вече на нашите ментори, приятели, колеги, клиенти, без които тази награда нямаше да се случи и нямаше да има смисъл. Благодарим отново. Честито! Малка агенция в огромен бизнес. Бъдете все така смели. Ето и следващата категория. Агенция на годината. Среден бизнес. Номинираните са К5 имоти. Алдес имоти и Бас Пропъртис. Кой печели? Ще разберем от Георги Симеонов, регионален мениджър за София и Варна на Имоти Премиер. Добър вечер. Преди да обявя победителя в тази категория, искам да поздравя всички за юбилея на тези 10 години Имоти.нет Real Estate Awards. За мен е изключително удоволствие да съм част от журито на тази церемония и с удоволствие ще връча наградата на Бас Пропъртис. Честито! Очакваме при нас на сцената представителят на Бас Пропъртис. В Бас Пропъртис се отнасят сериозно и отговорно към клиентите си, но и с доза шега твърдят: да се хванем на Бас, че след закупуване на жилище от нас ще си тръгнете с усмивка и с повече пари. Честито! Благодаря на всички за тази награда, която не съм подготвен. На Бас, да се хванем ли? Мога да се хвана на Бас. Благодаря на всички. Много се радвам, че сме избрани за това нещо и се надявам до година да сме в следващата категория. Дай Боже! Честито! Последна награда. Време е да наградим и големите компании, чиято репутация е безупречна и чието бизнес модел може да служи за подражание. Ето и номинираните. Arco Real Estate. Имотека. И Галардо Real Estate. А кой печели? Кой печели? Имам удоволствието да поканя на сцената госпожа Полина Стойкова, изпълнителен директор и съсобственик на Bulgarian Properties, носител на наградата Агенция на годината за 2023 година, за да обяви победителя. Добър вечер на всички! Честит двоен юбилей Имоти.нет!
Честит празник, колеги, защото тези награди за нас наистина са голям празник. 10 прекрасни години, в които така превъртах лентата назад с всичките спомени, емоции, които сме имали, невероятни изживявания и все още вдъхновени от това, което правите и това, което всички заедно творим като бранш. Затова искам да ви помоля за вашите силни аплодисменти за всички победители през тези 10 години, елита на имотния бранш, най-добрите сред добрите. И ако се върна в началото на церемонията с откриващите думи на госпожа Стойчева за смисъла на нашето съществуване тук, аз смятам, че той се крие в голяма степен в това да даваш. Да даваш, дори когато нямаш много. Да даваш пълни шепи, защото това е нещото, което всеки от нас може да направи. И сега в моя случай и аз ще дам, или по-скоро ще предам нататък наградата за агенция на годината на една агенция, която имаше нелеката задача да се отличи, да тръгне по свой собствен път и да докаже, че тя може. Имотека. Аплодисменти! Отново Имотека. Имотека е компания на новото и модерното, на технологиите и дигитализациите, на хората и ценностите. В Имотека не подценяват силата на новите знания и за целта редовно организират обучения и специализации, за да предлагат нови и успешни методи в работата си. Честито! Винаги съм искал да държа признание в ръцете си, което не е просто признание на хората, с които ежедневно работя, общувам, било то клиенти или колеги. Познавате ли или по-скоро вярвате ли, че във всяка една организация с цел успешен бизнес съществува душа? И тази душа живее. Има ли хора, които вярват, че организация, компания, всяка компания има своя душа? Тя не е само цифри и не е само приходи, разходи и печалба. Срещали ли сте ръководител, който има амбицията да изтръгне тази душа, да я премоделира и да я върне обратно там на мястото, вътре, в сърцевината на организма? Вярвам, че всяка компания е жив организъм. И това направихме на 10-та годишнина на Имотека, която свързваме по случайно с 10-та годишнина на Real Estate Awards и 25 години Имотинет. Уважаемо жури, благодарим за признанията от името на целия екип. Уважаеми гости, госпожо Стойкова, уважаеми водещи, приятели, колеги, клиенти, господин Маразов на DevScale, един от първите ми клиенти в бизнеса, когато започвах през 2007 година. Имотека на 10-та си годишнина стои последния начин. И като интелект, изкуствен и естествен, 1600 години събиран опит, М като мотивация, О като общност, отношение и открито общуване, Т като технологии, Е като етика и екипност, К като култура, контакт и комуникация и А като амбиция. Това е новата Имотека на продължението на своите 10 години. Вярвам, че ценностите на една компания са религията, която изповядва. И тя живее в душата на организма. Вярвам, че... Позволете ми да цитирам един човек, който стои срещу мен. И с това ще завърша. Смисълът на човешкия живот предимно е човек да прави добро за другите
само тогава той може да очаква да получи добро в замяна. Благодаря на всички за уважението и за оценката. Благодаря от името на целия екип. Благодаря ви. Моля, останете на сцената. Моля да се присъединят и всички отличени за обща снимка накрая, тъй като нашата церемония завършва. Не само всяка компания е жив организъм, а всички тук заедно сме един жив организъм и това е смисъла на всичко. Заповядайте на сцената за обща снимка. Всички отличени и екипа на Имоти.нет. Инвестор Медиа Про. Тук събитията се случват.